Ама, джандар geldim. Kalan. Леко. А началник да махам колана, че ще се одушавам. Нищо не ми харесва в тази книжка. Ко не ти харесва, бе, началник? Снимката не ми харесва. Аде сега ще се сбиждаме. Какво не ти харесва? Не виждаш ли? Третия отляво надясно, до Тони Стораро, сам аз. Марин Мемед Гилянцар. Слез от колата, ела да им какво ще правя. Ама, то с по-голям мангал и от нас. Аз си кем стана пак. Марине, питай, аз да идвам ли? Сега ще ни арестуват. Ти знаеш, че пиш наркоман сега, не дай да се обаждаш. Мъквай тука. Сега ще арестуват, дето взех тиското и ножицата. Ама... Ама.